Диана, ученичка от 4-ти клас, трето основно училище Ангел Кънчев, град Варна. Здравейте! Аз съм Данила, ученичка от 1-ви Б клас, същото училище. Дидо, знаеш ли какъв ден е днес? 1 ноември, ден на народните будители. А ние тръгваме на едно вълнуващо пътешествие в миналото. Ще последваме стъпките на патрона на нашето училище. Ще пътуваме до родния му град Прявна и там ще видим къде е живял, учил и играл. Автобусът е пълен с мои съученици. Всички ние нямаме търпение. Екскурзията да започне. Да не се бавим. Да се качваме. Прявна сме! Здравейте отново. Това е град Прявна. Той е много красив. Това е духа на миналото. А сега къде отиваме? Сега ще влезем в родния дом на Ангел Кънчев. Той е бил много смел българин и помощник на Васил Лезев. Какво ли е било детството му? Дали е правил пак си като мен понякога? Да влизаме. Ние сме в родната къща на Ангел Кънчев. Това е оръжието, с което Ангел Кънчев се е самоубил. Тук е роден патронът на нашето училище. Намираме се на площада през старото училище. Там, където е учил Ангел Кънчев. Може би ще седна на неговия чин. Вълнувам се, но тук на площачето има и други вълнуващи неща. Сладки, захарни, петлета. Чудя се, дали Ангел Кънчев е обичал захарни петлета, като мен и като мен. Тук е учил Ангел Кънчев. Вълнувам се, че седя на чина, на който може би е седял Ангел Кънчев. Пиша така, както е писал Ангел Кънчев. Всички заедно сме пред паметника на Ангел Кънчев. Той е бил много млад, когато родителите са се опитали да го заловят, но не се е предал. Предпочел е смъртта. Помрял е в името на Давид. Сега моите приятели от 4-ти клас ще изпълнят отказ от стихотворението самоубиец на Пенчо Славейков. Да го чуем и да принесем свет. Поклонни. И когато обграден се видя от сган войскари, дигна той ръка. Не мен, само моят труп. И свари револвера в пазва скрит, грабнал да насочи в чело, трясна гръм и слоб пробит, възнак грохна мъртво тело. Чуй, сушепот едва чут, слиса на тълпата спори. Някой казва, той е луд, святе. Други говоря.